И здравейте отново, дами и господа. Аз съм Крис и това е поредната мисия на Modern Warfare 2. Значи... Атакуваха ни много жестоко, както видяхте в края на минали епизод. Нямаше такива клипчета, които да гледаме. Просто всичко е много зле. Всичко е разрушено. Базата ни е под земята. Сега ще се измъкнем. Сержант Фолей. Както знаете, сержант Фолей не е един от най-бързите. Тук играта става доста напечена. Отново. Тя винаги си е била напечена. Просто малко тъжна става от сега нататък, защото, както виждате, това са цивилни сгради, са някакви... Няма значение, просто всичко е толкова зле, че право. Нека изпълним този обджект, извинете, и видим какво трябва да направим. Арде, той трябва да ме гони, не аз. Окей, нека видим дали има друго оръжие, не. Ще трябва да си вземем някакъв снайпер. От някъде. Оръжието ни е с доста голям брой на изстрели в секунда, минута, там в код се отчита. Доста бързо се стреля. Сега, имам идея какво ще слабна. Здрасти. Или... Окей, нека вземем това. Това ще ни е по-лесно да ги убиваме. Сега, нека влезем в тази сграда. И им направим купона, дай ми господа. Абе. Хара дръж! Какво стреляш, бе? Само за язък за сградата, мене. Охо, кръвчица пава. Стигай, човек. Хара, бе, мене. Абе, няма ми убиеш колегата, бе, о. Дръж! Аре, си сме хабили амуниците на граната ланчера. Охо! Амуници, дами господа! Сега ще става купона. Нека седна за малко да проверя профила на SK Clan TV. Да, някакъв хейтър е писал нещо по наш адрес, няма значение. Нека свърши мисията, че ще дойда пак. Абе, дръж! Дръж! Той трябва да следва не аз. Ха-ха. Ако вземем втори етаж. Сега. Нека видим на къде трябва ходим. Сержант Фоли for the win. Сега. Нека скачи нагоре, нагоре и нагоре и нагоре. Аре бе! Няма да чакам 30 години, бе. Един пожарогасител да не мога да застреляш, дай ми господа. Обичам да ги ръшвам. Само няма стрележ, само няма стрележ, не скарваме.
Тук сега пак някой ще ме очаква. Не. Аре, дръж тебе, оооо. Ти какво нещо дъкаш ми сега? Дръж! Къде бе? Е. Къв си ти бе? Аре, дръж ми ножа и това. Искам да изпробвам да избасам някой с тоя гранаден ланчър, много жестоко. Дръж. Те почти не ми оставиха роб, който да стрелям. Окей. Ха! What the fuck? Това беше много жесток. О, жавелин! Жавелин, жавелин там, каквото е. Сега, тук спомням, че аз ще чупи някакви самолетчета. О, супер яко. Пуй! Си много жесток снайпер. Много мощен снайпер, дами господа. Както вижте, направо го мята. Аз чух какво става. О, дефенд. Много обичам да дефендвам. Бара, мани с баджака да му стрелям. Туй! Почвам се драсна. Ей, сега ще виж какво ще е. Явно нищо няма стане. Сега ще вземе то джавелин. Оп, здрасти. Много обичам това оръжие. Ха-ха, гледай сега. Пуй! Ха-ха, много обичам ги басам те. Кеск някакво малко дете. Оп! Имаме още една ракета точно. Която трябва много внимателно да изстреляме, без да ни убият. Сега. Бяхме на косъм. Добре, къде сте бе, пичуи? Пичуи? Ара, дръж! Зели! А, така. Мога си избера едно свободно оръжие. Нека видим обаче кое. Джавелинчи, джавелинчи, минчи. Аре, ще вземам пак този снайпер. Има амуниции в оръжието, което ме пуснаха. Нека намаля малко само. Има време. Трябва да стигна до покрива, дами господа. Трябва да пързам. Аре бе, пиче бе. О, супер. Ся. Оп, тук ще е хубаво, ако се дръпнете да не стане някакъв инцидент. Ся. Както виждате, тази кратешница не прегря. И сега ще има много яко шоу. Дръж. Чаеш, вас са моите. Ха-ха.
Едва ска картешница. Нека зървим тези камиончета. Доста тежка война, не знам дали се замислите, но ако това се случи в наше време, направо ще стане много зле. С тези кризи, с тези 2012 глупости, всички тези интриги, наистина ще стане, може да се каже, края на света. Опа, падаме. Е това не трябваше да става. Ето и че паднахме. Добре, заклещени сме. Това е лошо. Оле, какви сме ръцете направо. Окей, ще трябва да останем тук. Никво амо нямаме, ама никво. Дай ми куршунки. Супер. Ами, какво искаш да дефендна тази позиция, няма значение. Нещо стана и явно ще се видим следващия път, дами и господа. Надявам се да ви е харесало, ще се видим следващия път, както казах. Много съм прост, довиждане. Awesome!